Здравейте, приятели на футбола, добре дошли в канала на Ностра Бет. Аз съм Илия и е време да си поговорим за сблъсъка от 13-ти кръг в италианската серия А между съставите на Ювентус и Калери. Очакванията за тази среща са да видим попадения в двете врати от всеки от двата отбора. Мисля, че Ювентус е по-стабилни от двата тима, но все пак отбора все още има някои колебания, особено предвид формата на играчите в защита и разбира се честотата, с която се налага на Лучано Спалети да прави промени в състава си поради контузии и липсващи играчи. Рособлу е един от отборите, които не впечатляват особено много от началото на сезона, но пък Каляри в последното си гостуване на Алианс Стадиум успя да стигне до равенството и предвид това, че отбора в крайна сметка може да се възползва от добрите си индивидуалисти в предни позиции, може и да стигне до попадение в вратата на бянконерите. Очаквам в този матч Ювентус да бъде отбора, който да се опита да бъде малко по-проактивен, но ми се струва, че все пак ангажиментите в Шампионска лига ще натежат на състава на Лучано Спалети и Ювентус ще има някои затруднения с това да бъде свеж до края на самата среща. Затова мисля, че Ювентус може и да бъде отбора, който да спечели в крайна сметка срещата, но очаквам все пак да допусне едно попадение в своята врата. Затова Ювентус Калери, гол-гол!